29. На борда на Спрингфилд капитан Форстър бе най-старшият офицер сред командирите на трите штурмови подводници от клас Лос-Анджелис, които кръжаха високо над Сивълг. В момента Спрингфилд и Ашвил използваха минимална част от мощностите си, колкото да захранват животоподдържащите си системи. Пасадена, третата подводница от флотилията, бе активирала всички свои прибори за наблюдение и непрестанно следеше развоя на събитията така пасадена, подаде първа съобщението, че изтребителите Фул се приближават отново от дълбочините. Форстър не отговори, запазвайки, както се изискваше, пълно радиомълчание. Капитанът на Пасадена знаеше какво трябва да прави. Екипажът на Пасадена действаше с добре отработена през многочасовите тренировки ефикасност. Стрелците заеха позиция по уредените станции, а мерачите вече държаха на прицел двете цели. Насив вълк лейтенант Даунинг проследи светещите тела, които преминаха близо до тях и се издигнаха рязко нагоре. Бяха две на брой. Другите три продължаваха да кръжат около тях. Веднага щом футата подминаха дълбочината, на която се намираше Сив Вълк, капитанът на пасадена, даде заповед да бъдат изстрелени четири торпеда от типа М-48-2. Придружени от пронизителното съскане на силно сгъстения въздух, четирите торпеда се втурнаха в преследване на целите си, по две на всеки от изтребителите ФУ. Докато се отдалечаваха от корпуса на подводницата, зад тях се развиваха кабелите на насочващите устройства, по които операторите можеха непрестанно да изменят курса. Всяко едно от торпедата тежеше 1250 кг при дължина от 3 метра и диаметър 80 см. Бяха съоръжени с конвенционални бойни глави, притежаващи близо 500 кг, силно разрушителен заряд. Започвам проследяването, докладва главният мерач. Виждам целите ясно, торпедата са под непрекъснат контрол. Време до попадението – 42 секунди. Мерачът внезапно млъкна и се ококори в екрана пред себе си. Засякох насрещен огън. Насрещен огън с какво? Попита капитанът. Това са нашите торпеда. Възкликна мерачът обърнали са се обратно. Пръстите му подскачаха върху клавиатурата, в напразни опити да си възвърне изгубения контрол. 20 секунди до попадението, обяви отчаяно той. Очите на всички в контролната зала бяха втренчени в командира. 15 секунди. Капитанът се надвеси през рамото на мерача и погледна екрана. Дай отбой, подай отбой, извика той. Мерачът вдигна едно малко червено капаче и натисна бутона под него последва едновременен взрив на четирите торпеда, на по-малко от 200 метра от подводницата, която ги бе изстреляла. Готови за подводен удар, нареди капитанът, макар да си даваше сметка, че вече са закъснели и ще трябва да понесат последствията от експлозията на четири мощни заряда в непосредствена близост. На Спрингфилд капитан Форстър си бе поставил слушалките на прибора за пасивно хидрофонично следене. Оглушителният взрив го накара да ги дръпне рязко и в същия момент корпусът на подводницата се разтресе под ударите на взривните вълни. Форстър извика да му докладват за повреди и отново си сложи слушалките. Първото, което чу, бе смразяващият звук от поддаващ на огромния натиск метал. Стените на пасадена не бяха издържали на удара и въздухът бързо напускаше вътрешността през откритите пробойни, за да бъде заместен от нахлуващата вода. Стори му се дори, че дочува писъците на жертвите, но последното по-скоро бе плод на въображението му. Моряците на Спрингфилд все още не знаеха за ужасяващата участ на техните колеги, но дори те бяха чули звука от пропукваща се обшивка, който под водата наподобяваше излитане на тапа от шампанско. Сър, какво ще правим сега? Попита разтревожено заместникът му. Нищо. За сега, отвърна Форстър, обърна се и изгледа един по един присъстващите. Струваше му се, че всеки момент ще повърне на бързо погълнатата същата сутрин закуска при мисълта за онова, което без полетяло нещастниците от Пасадена. Нищо няма да правим. Експлозията се чуи на борда на сив вълк, също и звуците оповестили трагичната кончина на подводницата. Само половин минута по-късно, Засякоха и шума от триенето на бързо потъващия корпус, който се спускаше към океанските дълбини, придружен от затихващия покот на обшивката, която продължаваше да се разпада под нарастващия отвън натиск. 30. Търкут забави ход, за да позволи на Харкър и на Декемп да заемат позиция. Спускаха се в плитко даре, което заобикаляше северната основа на Цянлин. Търкут предполагаше, че китайците ще поставят постове на двата края на дерето но разчиташе по време на престрелката да се промъкнат покрай тях незабелязано. Единственото тактическо преимущество, с което разполагаха, бяха приборите за нощно виждане и стрелба. Китайците нямаха подобно снаряжение. След още 5 минути дерето се разшири и те достигнаха близкия край на гъсти тръстики, с които бе обрасал целият южен склон. Търкот искаше да се приближат максимално близо до вражеската линия, преди Харкър да е открил огън. Накрая спряха в един особено гъст и почти непроходим участък. Харкър и Декемп заеха позиция на 500 метра от предните китайски части и на височина 100 метра над войниците, по които щяха да стрелят. Двамата залегнаха между назъбени скални отломъци и елови дънери, точно на билото, разделящо северния склон от низината, към която продължиха останалите. Харкър оглеждаше околността през топлинния мерник, който вече бе монтирал на снайперовата пушка. Пушката и мерникът осигуряваха ефективна стрелба на дистанция до 1200 метра, и Харкър не се съмняваше, че ще е в състояние да повали с един изстрел всеки противник, който се появи в тези граници. Малко по ударение на юг, виждаше и групичката на Търкот която вече доближаваше позицията на китайците на речния бряг. Харкър преброи точно 20 цели в района, към който се движеше групата. Прицели се във фигурата, която бе най-близко до тях. Помисли за миг, провери дали има вятър, нанесе незначителни корекции заради разликата във височината и всичко това съвсем автоматично, благодарение на безкрайните, упорити тренировки. Декемп бе заел прикритие на 5 метра вляво от Харкър. Беше подпрял снайпера между два камъка и не откъсваше поглед от светещия циферблат на часовника. Оставаше само още една минута. Високо зад гърбовете на двете барети, първите лъчи на слънцето вече огряваха върха на планината Циан Лин. От другата страна на света, в центъра за управление на космическите полети, разположен дълбоко в недрата на планината Чаяне, операторите следяха две малки светещи, Точки върху големия екран. Двата изтребителя Фу бяха излезли над повърхността на океана и сега летяха право на запад, точно по посока на екватора. Харкър натисна до край спусъка и дулото на снайпера подскочи. Китайският двойник, който се прокрадваше под прикритието на тъмнината, се претърколи назад и застина неподвижно. Без да отвлича вниманието си в странични мисли, Харкър премести мерника върху следващата цел. Вторият двойник изглежда бе чул изстрела, но не знаеше какво да прави. Така и не стигна до някакво решение, защото Харкър го простреля право в гърдите и продължи да търси нови цели. Само след секунди бе изстрелял и десетте куршума в пълнителя. Девет от тях бяха попаднали по предназначение. Той презареди с нов пълнител и реши да изчака няколко минути, за да даде възможност на противника да реагира. Какво по дяволите става? Обърна се стреснато Кели Рейнолдс към майор Куин. Току-що аирлианците бяха излъчили ново съобщение, този път на чист английски, при това с такава мощност, че можеше да се улови с обикновен приемник във всички части на света. Моля, не пречете на работата на нашите сонди. Те събират важна информация относно пристигането ни. Аспасия, Куин, посочи големия екран в Куба. От Центъра за управление на космическите полети докладваха, че са засекли два изтребителя фу. Какво искат да кажат с това, не ни пречете. Куин се огледа, за да се увери, че никой не ги подслушва и продължи с поверителен тон. Флотата току-що е изгубила една подводница над мястото, където според предположенията се намира базата на изтребителите Фу. В Пентагона направо са пошторели. Изгубили са подводница. Повтори оплашено Кели. И го казваш така, сякаш са изпуснали нещо във водата. Какво всъщност е станало? Не зная подробностите. Засякох секретно съобщение до Пентагона, в което се казва само това, че под водата е имало кратко стълкновение, при което е пострадала една подводница: Исус е Христе. Възкликна смаяно Кели. Някакви сведения от Китай? Нямам директна връзка, но от оскъдната информация, която получаваме, останах с впечатление, че има проблеми. Следя съобщенията, които си предават зандра за и центърът на Стар в Антарктида. Ще успеят ли да се измъкнат? вертолетите ще ги чакат точно в оговорения час. Кели Рейно от споклати глава. Всичко ще отцапаме, нали? Най-великият шанс на човешката раса. И ние просто ще хлътнем с двата крака. Търкот можеше да следи незабелязано движението на китайските постове. Чуваше се рев на тежки варижни машини и отривисти команди. Но дори с очилата за нощно виждане бе трудно да се определи какво точно става, дали някой отстъпваше или се готвеха за масивно настъпление. Със сигурност обаче бяха открили позицията на Харкър, защото нощта се озаряваше от светещите линии на трасиращите откоси. Стреляха с картечници, от танкове и бронирани машини. Кога ще се размърдаме? Прошепна Нейбингър. Всеки момент. От височината Харкър пръв забеляза началото на преместването на цялата линия в негова посока. Той подсвирна тихичко на Декемп и в отговор дочу същото. След това положи снайпера на земята и се облегна уморено. Разполагаше с няколко минути за отдих, преди отново да се захване за кървавата си жътва. Търкот дръпна Нейбингър за ръката, показвайки му, че е време да тръгнат. Хоуис и Преслер се надигнаха и ги последваха безшумно. Излязоха пред от образците, в които се бяха скрили. Търкот дочу няколко приглушени изстрела от към мястото, където предполагаше, че се крият Харкър и Декемп. Огледа се бавно през прибора като държеше оръжието си готово за стрелба. Вляво, на около 70 метра, бе разположен танк. Изглежда обаче, нямаше никой между тях и позицията на танка. Четиримата се свлякоха по калния бряг на рекичката, очаквайки всеки миг да бъдат открити, предсапаха плитката вода и се изкатериха по отсрещния бряг. Търкот си погледна часовника. До района за изтегляне оставаха не повече от 1200 метра. След 20 минути вертолетите щяха да са там. Най-близката група войници бе само на 500 метра. Време беше да напускат позицията, скоро китайците щяха да ги подложат на кръстосан огън. Но Харкър се колебаеше. Не знаеше дали другите са успели да се измъкнат. Накрая реши да изстреля още няколко куршума. Избра първата цел, покуси я и бързо премести мерника върху втората. Останалите вече бяха залегнали. До него Декемп също водеше прицелен огън. След още два изстрела двамата като по команда вдигнаха пушките и пробягаха няколко метра назад, където се скриха зад една скална издатина. И тък му на време, тъй като над главите им просвириха няколко трасиращи картечни откоса. «Май е време да изчезваме», – прошепна Харкър. Поеха право на север, като се стараеха да държат скалния издатък между себе си и напредващите китайци имаше само една посока, в която все още можеха да се движат безпрепятствено към върха на Циан Лин. Районът за изтегляне представляваше пресъхнало тресавище, заобиколено от високи дървета. Не срещнаха никого по протежение на последния километър, преди да пристигнат на мястото. Търкот непрестанно гледаше светещия циферблат. 10 минути. Бяха съвсем близо до границата на указания район и всички се услушваха напрегнато. Не само за вражески войници – но най-вече за шум от ротори. 8 минути преди определения час за изтегляне дочуха първия равномерен вибриращ звук. Твърде рано, помисли си разтревожено търкот. Но може би са напред с плана. Вертолетите приближаваха, но едва сега търкот забеляза, че идват от юг. Нови попълнения за китайците. Търкот се наведе над Нейбингър. Дойдат ли нашите? Качвате се на първата машина. Аз ще се кача на втората. Така ни учеха в рейнджерската школа. Наричат го разпръсване на преносителите на важна информация. По такъв начин, дори само един от нас да се измъкне, сведенията ще достигнат целта. Има и други неща, които бих искал да узная. Но сега ми кажи най-важното как можем да спрема спасия. Найбингър кимна и бавно заговори. 31. Черният масив на гробницата изникна точно според очакванията им. Окалахан насочи вертолета по курс. Който щеше да ги отведе на север от изкуствено създадената планина. Оставаха 5 минути до срещата. Километрите се нижеха неусетно. 4 минути. Окалахан забеляза няколко трасиращи от Коса на югозапад. 2 минути. Окалахан намали скоростта и започна да сканира повърхността от дясно, докато Спенсър преглеждаше лявата страна. И двамата търсеха инфрачервения маркер, който би трябвало да обозначава местонахождението на групата. Застанал точно в центъра на пресъхналото тресавище, търкот включи инфрачервения маркер. Вече чуваше и други вертолети, които се приближаваха от изток. Все още бе под впечатлението на онова, което му бе разказал Нейбингър. Интересно, питаше се той, какво ли още е узнал професорът от компютъра. Окалахан пръв забеляза маркера. Чудесно! Среща като пред кино, при това на близо 1000 километра от стартовата площадка на Обейниян. Той описа кръг над района, предоставяйки на Пътнам възможността да се приземи пръв. Пътнам намали рязко скоростта на своя Блек Холк и започна да се снижава. Човекът, който ги очакваше долу, побърза да загаси маркера. Пътнам се приземи гладко. Двама души дотичаха до отворената врата и се покатериха вътре. Първият Блек Холк започна бързо да набира височина. Търкот също следеше издигането на първия хеликоптер, на борда, на който бяха Нейбингър, и Преслер. В този момент втората машина започна да се спуска и той даде знак на Хоуис. Техен ред. След миг черният отвор на корпуса ги погълна. Окалахан продължаваше да оглежда околността през инфрачервения скенер, докато бързо извиваше на изток. Имаме си компания, обяви спокойно той, забелязал навигационните светлини на 1 ми 4, само на 3 км от към планината. Окалахан знаеше, че китайският хеликоптер не може още да ги забележи, тъй като Блек Холк се сливаше с мрака, а противниковият пилот не разполагаше с прибори за нощно наблюдение, но не биваше да рискува. Отвори рязко ръчната газ и увеличи налягането в турбината. Вертолетът се стрелна напред и пътнам незабавно го последва. Докато се катереха нагоре, Харкър хвърли бърз поглед през рамо и забеляза прожекторните светлини на два хеликоптера, които претърсваха последната им стрелкова позиция далеч по-надолу се виждаха фаровете на камиони, които докарваха нови подкрепления в района. Единственият свободен път вървеше право към върха на планината и после. Нишката на мисълта му бе внезапно прекъсната, когато двата вертолета неочаквано се извисиха над тях, стигнаха върха и се приземиха на него. Останаха там около минута, сетне отново се вдигнаха и поеха обратно. Харкър дръпна Декемп за ръката спуснаха десантчици на пътя ни. Сега какво ще правим, шефе? Попита другият, като се облегна уморено на оръжието си. Харкър светкавично претегляше различните възможности. Продължаваме нагоре. Едва ли са оставили повече от десетина души? Имали сме и по-лоши шансове. Търкот откачи, слушалките от облегалката и ги нахлузи. Носеха се ниско над короните на дърветата, но не в посоката, в която искаше. Той се включи към интеркума и заговори. Трябва да се върнем назад. Оставихме двама души на планината. Само не това и стена Виждаше ясно кръжащите над склоновете вражески вертолети и дирите от картечните откоси. Но след това взе ново решение. Протегна ръка и включи радиопредавателя. Пътнам, продължаваш към океана. Ще трябва да взема още пътници. Разбрано, долетя в отговор. Пътнам не се нуждаеше от втора заповед. Той също виждаше какво става зад тях. Пръв декемп, забеляза врага. Дръпна Харкър за рамото и безмълвно му посочи. Наистина бяха 10 на брой, само на 200 метра от тях и се спускаха надолу по склона. Бяха се разпръснали във верига с дистанция между хората 20 на метра. Харкър се огледа бързо. Недалеч, точно пред тях, имаше паднал дънер. Там ще ги причакаме, прошепна той. Някой ни се лепна, извика Окалахан в интеркума, като същевременно даде газ – и наклони рязко машината наляво. Седналите отзад се скупчиха един върху друг. Търкото успя да се подпре на коляно и забеляза два китайски вертолета, които правеха същата маневра, за да ги последват. Следващият път ще им бъдем в обсега, съобщи Окалахан. Имат картечници. От контролната зала на Ауа Касея също следяха развитието на действието. Видяха, че единият Блек Хоук се отправя към брега. Но вторият по необясними причини бе свърнал обратно. Две мигащи светлинки обозначаваха китайските вертолети, които го преследваха. Обстановката се влуши още повече след няколко секунди, когато един от операторите докладва: Сър, вдигнати са четири вражески самолета от авиобазата Крайсиан. Сега вече я оплескахме, изръмжа полковник Зики. Китайците трябва да са засекли нашите вертолети на радара. След колко време изтребителите ще достигнат района? След 12 минути, Сър, докладва анализаторът. А на какво разстояние са нашите Ф-117? Биха могли да ги прехванат, Сър. Но трябва да получим потвърждение от началството. Да вървят по дяволите. Свържете ме с тази Зандра. За Притайни между дънерите, Харкър и Декемп, следяха приближаването на китайските войници. Намираха се само на стотина метра. Още 50 метра и стреляме, прошепна Харкър на колегата си. Декемп провери автомата и погледна дали е сложен правилно пълнителят. Харкър извади два резервни пълнителя и ги постави до себе си. Говори за Андра, произнесе жената, без да обръща внимание на изпепеляващия поглед на седналата до нея Лиза Дънкан. Слушам ви, разбрано, госпожо. Нещата тук се нажежиха доста. Единият от хеликоптерите се носи обратно към океана но го чака доста дълъг път. Вторият необяснимо защо обърна в западна посока. Изглежда са били засечени от китайска радарна установка, защото два вражески хеликоптера го следват. Остава им не повече от минута, докато открият огън. На всичко отгоре от авиобазата Крайсиан излетяха четири прехващача. След 9 минути ще бъдат в района. Нашите ф 117 могат да им попречат, но ни трябва разрешение от високо. Разбирам. Ким Зандра. Зики продължи с припрян глас. Госпожо, изглежда нито един от хеликоптерите няма да може да се измъкне без странична помощ. Китайските Ми-4 са оборудвани с скорострелни урадия. Добре тогава, наредете на командира на ескадрилата да ескортира първия Блекхолк до кораба. Вероятно той кара онова, което ни трябва. Госпожо, това означава да обречем хората от другия вертолет на сигурна смърт. Сега нямам време за понече да отвърне Зандра, но Лиза я дръпна за ръката и заговори в микрофона. Тук е Лиза Дънкан. Аз съм съветничка на президента. Ще наредите на два от нашите изтребители да ескортират вертолета до брега. Другите два да помогнат на втория вертолет. Ясно ли е? Съвършено ясно, госпожо. Зандра не направи никакъв опит да се намеси. Харкър въздъхна и се огледа. Готов ли си? Да им сритаме задниците. Така те искам. Харкър пое въздух и го задържа. След това натисна плавно спусъка и от дулото на автомата изригна огън. Успя да повали двама противници, преди останалите да намерят укритие. Ответният огън беше интензивен, но зелените лъчи на трасиращите куршуми летяха в друга посока. Окалахан държеше хеликоптера максимално близо до земята, но един от преследващите го МИ-4 бе заел позиция в дясно и му пречеше да извие към планината носеха се на тречното корито, което Търкот и останалите бяха използвали, за да се измъкнат от обсадата. Именно близостта с терена го принуждаваше да забави скорост и да позволи на преследвачите да скъсят дистанцията. За миг, докато свиваше наляво, следвайки завоя на реката, той хвърли поглед назад. Този път зърна предните светлини на най-близкия хеликоптер само на 800 метра зад тях. Нямаше никакъв начин да качат другите двама на борда, и да се вдигнат, без преди това да се изложат на риск. Зареди ракети Стингър, извика Окалахан. Налагаше се да раздвоява вниманието си между курса, който следваше престрелката в планината и следващите го китайски вертолети. Заредени, отекна гласът на Спенсър. Окалахан намали рязко гъста, стъпи върху левия педал на кормилното управление и извъртя вертолета на 180 градуса, обръщайки се с лице към двата Ми-4. Китайските пилоти още не бяха реагирали на неочакваната маневра, когато окалаха натисна два пъти последователно пусковия бутон. Една след друга изстрелените самонасочващи се ракети се отделиха от страничните ракетоносители. Предният Ми-4 бе ударен точно във въздухоприемника под въртящите се ротори и мигновено се превърна в грамадна огнена топка. Следващият го хеликоптер направи опит да избегне ракетата, но свръхзвуковият стингър смени рязко курса и порази двигателния отсек. Търкот включи интеркома. Пътят е чист. Прибираме нашите момчета и изчезваме от тук. Пилотът насочи вертолета обратно по хода на речното корито и даде газ. Харкър също видя блясъка от взривения хеликоптер. Секунда след това последва и втори взрив, но гъстата автоматична стрелба го накара да насочи вниманието си към по-неотложни дела прицели се и стреля цял пълнител срещу пръснатите по хълма противници. Даваше си сметка, че така само ги задържат на разстояние. Ето там. Отпред и малко вляво. Видяхте ли червените и зелените трасета? Търкот се наведе между двамата пилоти, за да им покаже по-добре. Червените са от нашите хора. Има си хас, да не ги виждам. Изръмжа Калахан. Проблемът е дали те ще ни видят. Дяволски горещо място за кацане. Имам решение на този въпрос, заяви Търкот, обърна се и скочи обратно в товарния отсек. Сега вече и Харкър чуваше ясно бръмченето на приближаващия се вертолет. В началото не виждаше нищо. Постави си очилата за нощно виждане и пак се огледа. Слагай каишките. Май ще се возим, викна Харкър на Декемп, като същевременно извади инфрачервения маркер и го включи. На борда на хеликоптера Търкот плъзна лявата врата, докато Хоуис отваряше дясната. Всеки от тях държеше 40-метрово найлоново въже, навито на топка в чувал с тежести. Окала Хан снижи полюшващата се машина на 3 метра над мястото, където просветваше маркера. Двамата отзад пуснаха чувалите и въжетата, започнаха бързо да се развиват. Пипнах го, извика радостно Декемп, който вече бе дотичал. Той извади металната карабина от чувала и я закачи за ремаците, с които вече бе опасен на десетина крачки, от него Харкър направи същото. Веднага щом свършиха с окачването, двамата изтичаха един към друг и се хванаха за ръце. От към китайските линии стрелбата почти бе замряла. Изглежда войниците все още не можеха да разберат какво става под прикритието на тъмнината или предполагаха, че вертолетът е от техните. Закачиха се, извика търкот, който почти бе увиснал на перилата на товарния отсек. Окалахан Хан го чу и увеличи налягането в турбината. Хеликоптерът се издигна и пое на изток. Харкър и Декемп отлепиха едновременно подметки от земята и центробежната сила ги залюля в западна посока. Сблъсъкът с въздушната вълна ги остави почти без дъх, но двамата продължаваха да се държат. Окалахан постепенно изравни полета, но продължаваше да се оглежда. Трябва да намерим подходящо място за кацане и да ги приберем на борда. Извика му Търкот, който следеше с нарастващо безпокойство трасиращите от коси, търсещи двете фигури в небето. Не можем, нямаме време. Изтеглете ги на ръка, отвърна Окалахан. Декем почувства, че въжето му се опъва. Той вдигна глава и забеляза, че някой се е надвесил от платформата и му дава сигнал да се отдели от Харкър. Декем разтърси Харкър и му кимна с глава нагоре. После двамата се разделиха и започнаха да се катерят по въжетата, докато отгоре им помагаха. Декемп се озова първи в товарния отсек. Харкър все още се люшкаше на няколко метра под тях, но сега вече теглещите станаха повече. Окалахан реши, че положението е овладяно, приближи се до земята и пое с максимална скорост, право на изток. 32-30 км на изток професор Нейбингър бе затворил очи, излегнат върху платформата на товарния отсек. Припомняше си изображенията, които бе получил от стража в планината Цянлин. Имаше много неща, които не можеше да разбере, но в едно не се съмняваше. Трябва на всяка цена да спре Аспасия. После си спомни още нещо централният тунел в гробницата, който беше охраняван от холографското изображение и убийствения лъч. Вече знаеше на къде води и какво има там. Знаеше също и как да стигне долу каквото и да се случеше от тук насетне, Сетне, предстоеше му отново да се завърне в Циан Лин. Той измъкна подвързаното си с кожата в терче и започна трескаво да пише. В авиобазата Осан, в Южна Корея, Зандра и Дънкан следяха неотстъпно радиопредаванията от борда на ЛАКС. Внезапно от към лаптопа на Зандра долетя писукащ звук. Тя се завъртя и бързо въведе своя код. Прочете съобщението на екрана и се заеда пише команди. Какво е станало? Настоя да узнае Дънкан. Фу изтребители, отвърна лаконично Зандра. Два от тях са се насочили към Китай. В Куба, зона 51. Кели Рейнолдс нямаше никаква представа за драмата, разиграваща се в небето над Китай. Но за това пък можеше да следи движението на изтребителите Фу. Двете точки наближаваха с шеметна бързина бреговете на Азия. Нещо ново. Обърна се тя към Куин който слушаше съобщенията от военната комуникационна мрежа. В Пентагона направо са бесни. Загубили са доста хора с подводницата. Но нали Аспасия каза, понечи да заговори тя, но видя изражението на Коин. Изглежда не всички бяха склонни да се доверяват на пришълците. Коин може би познаваше някои от членовете на екипажа. Опасяват се, че футата могат да нападнат хеликоптерите, добави Коин. И защо ще го правят? Това е добър въпрос, нали? Четири попадения, обяви лаконично пилотът на Ф-117 по радиото, сякаш ставаше дума за обикновена тренировка. Стелт бе изстрелял четири ракети въздух-въздух от разстояние над 70 км. Китайските пилоти дори не разбраха, че са подложени на обстрел, когато самолетите им експлодираха. Прието, потвърди полковник Зики и за първи път от началото на операцията си, позволи да се облегне назад в креслото, но не му беше писано да почива. Сър, засякохме два изтребителя Фу на три минути полет от предния Блек Холк. Нашите самолети там ли са? Да, сър. Една минута до прехващането, потвърди радарният оператор. Зики бе получил кодирана информация за съдбата на Пасадена. Кажи им да стрелят веднага, щом футата навлязат в ракетния обсек. Страхотно, промърмори пилотът на водещия в 117, когато получи заповедта. На радарния екран вече се виждаха две бързо приближаващи се точки. Без да губи време, пилотът натисна пусковия бутон и изстреля две ракети въздух-въздух по новите цели. Вторият стелт направи същото. Хеликоптерът на Нейбингър бе само на 15 км зад тях, но летеше ниско над земята полковник Зики също следеше четирите ракети, изстреляни срещу футата. Бяха преминали половината от разстоянието, когато внезапно изчезнаха. Това пък какво беше? Прошепна удивено Зики. Междувременно изтребителите Фу бяха скасили още разстоянието до пресрещащите ги самолети, когато внезапно четирите точки, обозначаващи стелт, овете също изчезнаха от екрана. Сега оставаха само двата изтребителя Фу, и летящите среща им вертолети. Изтребителите фул се насочиха към първия. 20 секунди до срещата. Приближават ни две фута, извика пилотът и стресна на Нейбингър в спомените му за онова, което бе скрито в недрата на Циан Лин. Току-що свалиха нашия ескорт. Хеликоптерът се люшна на една страна, Нейбингър се надигна и сграбчи най-близката дръжка. Трябва ми радиовръзка. Спешно е, викна той. Пилотът му посочи окачените на стената слушалки. Нейбингър ги нахлузи и включи микрофона. Ало, ало, някой чува ли ме? Дънкън все още държеше микрофона, заслушана в информацията от Алакс, когато разпозна гласа на Нейбингър. Професоре, тук е доктор Дънкан. Чувам ви. Говорете. Нейбингър вече можеше да различи с просто око двата сияещи овала на приближаващите ги изтребители Фу. Той натисна бутона за предаване и заговори припряно. В гробницата. Циан Лин, в най-долната галерия има. Той млъкна, прекъснат от бързо нарастващия писък в слушалките, който стана толкова пронизителен, че бе принуден да ги дръпне от ушите си, за да прекрати непоносимата болка, която сякаш се впиваше в мозъка му. Двигателите на Блек Хук неочаквано спряха да работят заедно с всички останали уреди на борда. Хеликоптерът се наклони напред и започна да пада като камък последното, което Небингър видя преди сблъсъка, бяха увисналите над тях фута, като две малки луни, озаряващи неговия край. Професоре, извика Дънкан в микрофона. Свалиха ги, обяви полковник Зики по радиото. В товарния отсек на втория хеликоптер Търкот бе чул всичко по радиото. Беше се срещал и друг път с изтребители Фу и знаеше колко лесно могат да превърнат всяка машина в купчина ненужно желязо нямаше никакъв начин да избягат от светещите овали. Трябва веднага да се приземим, извика той в интеркома, и да изключим двигателите. Какво? Окалахан се завъртя на седалката и погледна невярващо търкот. Изключи незабавно двигателя, повтори търкот. Инак с нас е свършено. Изключвай, повтори Окалахан на Спенсър. Вторият пилот се пресегна и изтегли ръчката за аварийно спиране на двигателя, която не беше предназначена за ползване по време на полет. В същия момент премести скоростния лост на нулево положение, оставяйки на роторите да се въртят по инерция. Така поне щяха да забавят падането. Окалахан местеше пръсти по таблото и изключваше един по един останалите уреди. За миг погледна надолу и забеляза открито място сред дърветата. Той бутна кормилния лост напред, Надявайки се, че вертолетът все още му се подчинява. Двата изтребителя Фу изникнаха едновременно от мрака и прелетяха в бръснещ полет над тях. Приготви се за удар. Викна Окалахан, след като прецени, че няма да оцелят полянката. Блекхук докосна короните на дърветата и изведнъж се преобърна наляво. Корпусът на машината се провря през гъстите клони и носът му удари меката почва. От сблъсъка предницата се смачка а на трошеното стъкло се посипа вътре в кабината. Всички пасажери на борда се претърколиха едновременно напред и се събраха на купчина под пултовете. Търкот пръв се надигна и разтърси глава. Миришеше на керосин и той вече знаеше. Веднага, щом горивото докосне на горещен метал, ще последва взрив. Някой успя да отвори страничната врата. Беше харкър, позна го по силуета, очертал се на по-светлия фон. Търкот се обърна и помогна на Окалахан да освободи заплетения в коланите втори пилот. Изпод шлемофона на мъжа се стичаше кръв. Търкот посегна и опипа шийната артерия. Мъртъв е, извика той, сграбчи Окалахан и го задърпа към изхода. Първият пилот поклати глава и продължи да разкопчава коланите. Остави го, крещеше Търкот. Всеки момент ще хвъркнем във въздуха. Накрая просто го сграбчи и го изтегли назад между седалките двамата скочиха едновременно в мига, когато течащият керосин се възпламени и огнените езици започнаха да обвиват кабината. Търкот се претърколи и, прикривайки лице от пламъците, побутна окалахан пред себе си. Бяха само на 30 метра от вертолета, когато избухна. Взривната вълна ги помете и всички се изтърколиха на земята. Вторият Блек Холк също свален, докладва безизразно полковник Зики. Други наши там няма. Дънкан удари с юмрук пулта и втренчи очи в Зандра. Ето, доволна ли сте сега? Всичко пропадна. Тя посочи часовника. До пристигането на ирлианците остават само 24 часа. А какво направихме ние? Загубихме най-добрите си хора. 33. Шесте хищни нокътя все още преплитаха пътищата си, докато се носеха към земята, а голямата поляна в Сентрал парк вече бе почистена и заградена комитетът се бе нагърбил с нелеката задача да организира посрещането на пришълците и да състави списък на всички световни лидери, които да присъстват на това знаменателно събитие. Минаваше сред нощ. До зазоряване оставаха 4 часа. Последният изгрев преди пристигането на Аспасия. Заглавията на утрешните вестници, които вече се печатаха, прокламираха идващия ден като последният, в който човечеството ще бъде само на земята но зад сцената нещата както винаги изглеждаха различно. В Куба майор Куин най-сетне бе призован на помощ от специалистите в Пентагона, които смятаха, че ако някой знае как да се справи с изтребителите в У, това трябва да е персоналът на Зона 51. На свой ред Куин бе препратил във Вашингтон част от информацията, разменена между Зандра и Стайр и сега там цареше трескава препирня. Нито една от шпионските централи изглежда не знаеше за кого работи Зандра за и какво представлява Стар. И най-вече, по какъв начин тази организация бе съсредоточила почти необятна власт в ръцете си. Кели Рейнолдс следеше всичко това с месица от объркване и скръп, породена от съобщението за смъртта на Питър Нейбингър и Майк Търкот. Беше се настанила в креслото зад Куин, който в момента участваше в видеоконференция с комитета на началник щабовете и президента, намиращи се във военно-временния кабинет под Пентагона. Какво става с втората представителка на Стар, майоре? Попита генерал Картерт, председател на комитета на началник щабовете. Все още е в хангара при скакалеца, отговори Коин. Имате ли представа с какво се занимава? Не, сър. Подяволите. Възнегодува Хънт, директорът на ЦРУ. Щом никой от нас в тази стая не е в течение. Работата не върви на добре. Не мисля така намеси се президентът. Съществува президентска директива, озаконяваща Стар. Била е подписана преди 40 години от Ейзенхауер, но е легална и в наши дни. Склонен съм да мисля, че моят далечен предшественик е имал сериозни основания, за да подпише този указ и същевременно да го запази в тайна. Президентът се обърна към председателя на комитета на началник штабовете. Генерале, картарт се поиспана. До пристигането на ирлианците остават точно 24 часа. Придържам се към мнението на военните експерти, че трябва да се отнасяме към този въпрос с максимална предпазливост и същевременно не бива по никакъв начин да предизвикваме контрадействие от страна на изтребителите ФУ. Предлагам за сега да заемем строго изчаквателна позиция. А какво ще кажете за събитията в Китай? Попита Кели. Всяка война е свързана с жертви. Отвърна невъзмутимо Картърт. Всъщност, какво става с изтребителите Фу? Попита президентът. Двата, които свалиха нашите хеликоптери, са се отправили на югоисток, докладва Куин. И в момента са над Индийския океан. Вероятно направление, предполагаме, че летят към голямата цепнатина, където специалистите от КИСП откриха нови аирлиански артефакти. Някакви сведения за Антарктида, Куин разполагаше с готов отговор. Смятам, че Стар е окупирала една от нашите изоставени бази Скорпион. Друг подходящ обект в този район няма. Някой да знае нещо за онова, което става в базата Скорпион? Обърна се президентът към останалите, присъстващи в кабинета. След като не получи отговор, той забоде пръст в камерата, сочейки Куин и Рейнолдс. Искам да изпратите цялата налична информация за базата Скорпион до военновременния кабинет, а ние ще вземем необходимите мерки генерал Картарт, искам да разположите специални части на място, удобно за штурмуване, центъра на Стар в Антарктида, а също да засилите охраната над останалите обекти, където се съхраняват аирлиански артефакти. Имам едно предложение, намеси се Кели Рейнолдс, ядосана от едностранчивия начин, по който тези хора разглеждаха събитията. Да чуем, ким на президентът. Защо не попитаме представителката на Стар тук, в зоната, Кои са те? Добра идея, госпожица Рейнолдс. Майор Куин, направете го. А ние тук ще се погрижим за всичко останало. Екранът угасна и Кели се завъртя към Куин. Мисля, че е прав. Точно сега не бива да се избързва. Куин не беше на същото мнение. Ами ако греши, Кели, той просто няма друг избор. Нашите оръжия са безсилни срещу аирлианската техника. Историята неведнъж го е доказвала. Какво по-лесно от това да седим с кръстени ръце и да се надяваме, че всичко ще завърши благополучно? Историята е изпълнена с трагични грешки. Възрази Кели, когато Аспасия пристигне, всичко ще се оправи. Ами Търкот и Найбингър, попита Куин. Казах им да не тръгват, рече Кели. Трябваше да ме послушат. Но, понечи да заговори Куин, ала тя се изправи и забоде пръст в гърдите му. Никой не ме слуша, никой, дори президентът, ти също. Никой, не разбирате ли? Всичко щеше да е наред, ако правихме каквото ни казват. Рейнолдс се завъртя рязко и излезе с гневна походка. Куин я е изпроводи с втренчен поглед. Търкото гледаше местността, озарена от бледите лъчи на изгряващото слънце. Намираха се на 30 метра от мястото, където бе паднал вертолетът. Експлозията бе разпръснала останките от металния корпус в диаметър от стотина метра и бе изгорила напълно малката горичка. Харкър, Хоуис и Декемп не бяха пострадали при падането, единствено пилотът, Окалахън, придържаше с чупената си ръка. Търкот знаеше, че е въпрос на часове, може би дори минути, преди китайците да ги открият от въздуха. Теренът в непосредствена близост беше хълмист и изглежда околностите бяха безлюдни. Трябва да пратим съобщение, рече Търкот. Харкър се засмя горчиво. «Как? Не разполагаме с предавател. Никой не знае, че сме тук, а и не мисля, че на някой му пука. Свършено е с нас. Търкото глеждаше дирата, която вертолетът бе оставил при падането си сред дърветата. Не си прав. Има един човек, който наистина държи на нас. Доктор Дънкън. Е. И.» – попита Харкър. «Как ще разбере, че сме тук и при това живи, и да го узнае по някакъв начин? Как ще ни измъкне?» не знае как ще ни измъкне, но съм сигурен, че ще измисли нещо. Знам обаче по какъв начин да й съобщим, че сме тук. Дявол да го вземе, произнесе майор Куин. След като влезе в Куба с зачервено от гняв лице, той набра номера на военновременния кабинет в Пентагона. Скакалецът и Олейса са изчезнали, докладва на дежурния офицер. Изчезнали? Изчезнаха. Отлетяха току-що. Вече не можем да попитаме Олейса за кого работи прикрил слушалката с ръка, той нареди на един от операторите. Свържи ме с космическия център. Искам да знам на къде се насочва скакалецът. 34. Няма оцелели, заяви Зандра и хвърли на бюрото пред Дънкан разпечатаното компютърно изображение на мястото на катастрофата. Китайците вече са стигнали района, където е паднал един от нашите F-117. Дънкан взе една от снимките, направени от шпионския сателит, КХ-14 и я разгледа вдигна друга, впи поглед в нея и изведнъж ръката й се разтрепери. Някой е още жив, произнесе с тя. Търкот или Нейбингър. Зандра вдигна глава от монитора. Откъде знаете? Дънкан хвърли снимката върху клавиатурата. Виж сама, какво по-точно трябва да видя. Дънка ни посочи. Ами това. Някой е очертал с отломки от разбития вертолет същия ирлиански староронически знак за помощ, който е вплетен в китайската стена. Трябва да ги измъкнем оттам, но този път, без да ни попречат китайците. И изтребителите фу. Зандра За Кимна. Време е да се изправим срещу нашите врагове. Какво значи това, дявол да го вземе? Означава край на следенето и изчакването. И кои сте вие? Стар? Познахте. Събитията достигнаха точката, от която няма връщане. Е и... Подкания нетърпеливо Дънкан, без да обръща внимание на цялата тази загадъчна тирада. Знаете ли как да помогнете на нашите хора в Китай? В действителност, разполагам точно с това, което ни е нужно, заяви Зандра. Лари Кинсейт беше съвсем сам в Центъра за управление. Лабораторията за реактивни проучвания се беше превърнала в призрачен град, след като всички заминаха за Нью-Йорк за предстоящото посрещане на ирлианците десетилетия упорита работа сякаш се бяха стопили само за броени дни. Той чу вратата зад гърба, му да се отваря и после да се затваря тихо. Не остана изненадан, когато до него се настани коридан с неизменните тъмни очила и черен костюм. Наблюдател достигна ли стабилна орбита? Попита Коридан. Да. Кинсейт не попита по какъв начин човекът до него се бездобил с изчисления, които щяха да отнемат много дни на неговите математици, и компютрите в лабораторията. Енергозахранването изключено ли е? Кинсейт кимна. Искам да направите едно нещо. Кинсейт чакаше. Но първо свържете се с наблюдател и установете постоянен комуникационен канал. И защо? Попита най-сетне Кинсейт. Имаме да свършим още една работа. В южната част на Атлантическия океан оперативна тактическа група на Американския флот, водена от самолетоносача Джон К. Стенис, вече наближаваше под пълна пара ледовете на Антарктида. Разполагаха с точното местоположение на базата Скорпион и авиационният навигатор изчисляваше кога точно тя ще се озове в обсега на самолета, който възнамеряваха да изпратят. В Тихия океан американските ВМС също разполагаха свои кораби на ключови позиции. Една от групите плаваше на изток, към Великденските острови, докато друга вече доближаваше мястото в океана, където според предположенията се намираше базата на изтребителите Фу. Междувременно над същото това място екипажът на Сив Вълк правеше отчаяни опити да запази последните останки от телесната си топлина. Продължаваха да се спускат, но след като узнаха за съдбата на Пасадена, поне Еймари бе престанал да хленчи. На 3000 метра над изследователския съд, двете оцелели подводници също изчакваха в минимален режим на работа, а мнозина от моряците и офицерите на борда им вече крояха планове за отмъщение. 35. Не можем да останем задълго тук, промърмори Харкър, докато оглеждаше местността. Малко след зазоряване бяха забелязали няколко китайски вертолета, но за щастие те не бяха разкрили позицията им. Търкут разбираше безпокойството на баретите. Бяха обучени за действие, беше им втълпявано, че оцеляването във вражеска територия е свързано с постоянно движение и смяна на местоположението. Нямаха търпение да поемат към най-близката граница, дори по пътя си да срещнат непреодолима преграда. Лошото беше, че от същата тази граница ги деляха най-малко хиляда километра, а Монголия едва ли бе най-примамливата цел. Просто ги сърбяха ръцете да се захванат за нещо, преди китайците да се появят но Търкот знаеше, че единствената възможност да се измъкнат от тук бе някой да забележи ироническия символ, който бе подредил точно на мястото на катастрофата. Не някой, Лиза Дънкан, не знаеше със сигурност дали ще прегледа снимките от сателита, но това бе една възможност. Това пък какво е? Произнесе Окалахан, който стоеше изправен и гледаше на изток. Търкот се надигна и веднага го забеляза. Бързо и на ниска височина право към тях се носеше един скакалец. Скоро дискът се озова над тяхната позиция и внезапно спря. След това се спусна бавно, докато се приземи точно върху мястото, където се бе разбил вертолетът. Баретите вдигнаха оръжията си и се прицелиха. Не стреляйте, предупреди го Търкот. Горният люк се отвори и отвътре се подаде женска глава. Размърдайте се, викна им тя. Живо! Търкот не се нуждаеше от ново подканене. Изтича при скакалеца, следван от Харкър, Декемп и Окалахан, изкатери се по гладката метална стена и скочи вътре. Пилотът на скакалеца се бе излегнал в една от двете централни вдлъбнатини, пристегнат с колани и с ръце върху пулта за управление. Жената, която ги извика, стоеше до вграденото допълнително табло за връзка. Търкот веднага я е оприличи на Зандра. В първия миг дори помисли, че е тя. Но веднага забеляза някои дребни разлики. Уф! въздъхна Окалахън, който бе скочил последен. Явно за първи път попадаше във вътрешността на подобна летателна машина, и най-странното, естествено, беше прозрачната обшивка, която позволяваше да се следи всичко отвън. Нито един от специалистите в Меджик. Не бе успял да установи по какъв начин е било постигнато това безценно свойство на ирлианския метал. Още по-трудно бе за несвикналите да запазят самообладание, след като скакалецът се издигна във въздуха. Аз съм Олейса, представи се жената. И от кои сте? От Аспасия или от Артат? Попита Търкот. Жената го погледна безизразно. Аз съм от Стар. Дойдох тук, за да ви откарам в Южна Корея при Зандра. Търкот поклати глава. Налага се да продължим към голямата цепнатина в Африка. Пилотът вдигна глава от седалката. Авиобазата Осан, нареди му кратко Олейса. Пилотът кимна и отново насочи вниманието си към управлението. Слушайте, понечи да заговори Търкот, но жената вдигна ръка. Ще отидем в Африка, но след като вземем Зандра. Няма да ни отнеме много време. Ами, изтребителите Фу все още не са ни засекли. И ако ни засекат, ако ни засекат, ще вземем мерки. Лиза Дънкън се вцепени от изненада, когато още щом се спусна в скакалеца, се озова в прегръдките на Майк Търкот. Намираха се на една от пистите в базата Осан, а районът наоколо бе блокиран от полицейски коли с запалени светлини. Благодаря ти, бе всичко, което промълви Търкот с подавен глас. Чувстваше се на ръба на силите си след всичко, което бе преживял през последните няколко дни. Налага се да тръгваме част по-скоро, припомни им Зандра, която също бе влязла в скакалеца. Освен нея, единствени пътници бяха Олейса и пилотът. Баретите и Окалахан вече се бяха прехвърлили в базата. Към голямата цепнатина, нали? Попита Търкот. Зандра кимна. Знаеш ли как може да се освободи рубинената сфера? Нейбингър ми каза. Хубаво. А вие защо не знаете? Попита Търкот, докато скакалецът набираше плавно височина в югозападна посока, какво искаш да кажеш? Ами, нали работите за ирлианците? Искам да кажа, че сте на тяхна страна. Защо тогава не знаете? Нищо чудно, и вие самите да сте аирлианци. Не съм аирлиянка, нито работя за тях, отвърна зандра. Аз защитавам човешката раса. Мислех, че сте на служба в стар. Така е, но какво означава това име? стратегическо-тактически алианс за антиизвънземно реагиране, обясни Зандра. След като хората от Меджик откриха кораба Майка и скакалците, президентът Айзенхауер знаеше, че земята е била посещавана от пришълци. Време беше да се помисли за това как ще действаме, в случай, че ни предстои контакт с някаква форма на извънземен живот. Създаден бе комитет от изтъкнати по това време специалисти, включващ психолози, военни експерти, социолози, физици. Всички, които можеха да помогнат с нещо. След седмична мозъчна атака се роди решението за тази, тогава все още хипотетична ситуация. Трябва да бъде основана тайна правителствена организация, която в случай на контакт да вземе нещата в свои ръце. Зандра спря да си поеме дъх и се огледа. Летяха над Индийския океан, но скоро щяха да свият към бреговете на Африка. Вътре в цареше тишина. Всички я слушаха напрегнато. Едно от най-важните изисквания, които поставиха експертите, безпоменатата организация, която получи названието Стар, да бъде снабдена с изключителни пълномощия, които да й позволяват да действа, когато е необходимо дори без административни процедури на висшестоящите инстанции. Преобладаващото мнение на специалистите било, че при подобна обстановка Стар ще трябва да работи в неизследвана територия и следователно да взема решение на място и според случая, което е напълно в разрез с нашите демократични принципи за управление, отбеляза сухо Лиза Дънкан. Управление от човек, избран чрез пряко гласуване от народа. Според мен решението е разумно. Възрази спокойно Зандра вместо да прехвърля огромни средства на Стар и по такъв начин само да увеличава бумащината, президентът Айзенхауер просто е поставил в разположение на Алианса всички възможни лостове, с които разполага държавата, включително армията, ЦРУ, Агенцията за национална сигурност и прочее. От нас се искаше само да действаме, когато удари часът. И през цялото това време сте чакали? Попита Търкот. Да защо не предприехте нещо по-рано? Защото съществува едно ограничение в президентския указ. Нямаме право да действаме превантивно, а само при наличие на контакт с чуждоземска раса. А сега какво? Продължаваше разпита Търкот. Сега вече контактът е на лице и ние излизаме на сцената. И какво възнамерявате да направите? Не съм сигурна, призна Зандра. За не сме взели окончателно решение, тъй като не разполагаме с достатъчно информация. Възможно е да посрещнем Аспасия и аирлианците миролюбиво, но не е изключен и въоръжен конфликт. Тя се обърна към комуникационното табло. Бих искала да се допитам до Лексина. Тя е моят пряк началник. Търкот и Дънкан изглежда нямаха какво да възразят и Зандра включи предавателя. Лексина, тук е Зандра. При мен са Майк Търкот и доктор Дънкан. От микрофона се разнесе тъничък глас. Капитане, у вас е информацията, която ни е нужна за да вземем особено важно решение. Изтребителите Фу, които, както знаем, са под контрола на Аспасия, извършиха нова поредица от враждебни действия. Но преди да определим ответната ни реакция, нека чуем какво сте открили в Цян-лин. Какво точно е узнал професор Нейбингър от стража? Нейбингър беше убеден, че Аспасия идва на Земята, за да си възвърне кораба Майка и да унищожи планетата. Търкот се опитваше да предаде само най-важното от наученото. Цианлинският страж показа в друга светлина историята, която узнахме на Великденския остров. Според него бунтовникът е била Спасия, а Кортат или Айрлианската полиция, водена от някой на име Артат, се опитвали да спасят човешката раса. И на кого да вярваме? Попита Лексина. На никого. Защо смяташ така, Майк? Намеси се Дънкан. Защото не разполагаме с никакви доказателства, само с противоречиви истории, които не изглеждат особено достоверни. Не бива да забравяме най-важното. Земята е нашата планета. Тези аирлианци са се настанили тук неканени, направили със своя база, взривили цял един континент, когато не са умяли да изгладят различията си. И сега се опитват да ни въвлекат в техния конфликт. Казвате, а бил защитник на човешката раса, Стараял се да не се намесва в самостоятелното ни развитие, но и с нищо не е помагал, така ли е, както и останалите аирлианци. Слушайте, това не е Стар Трек. На карта е заложена съдбата на цялото човечество. Хайде пак да повторим твърденията на двете страни. Според стража на Аспасия, той е разрушил Атлантида и е оставил своя компютър под Великденския остров, откъдето и до ден днешен се управляват изтребителите Фу. Компютърът на Артат пък твърди, че потопяването на Атлантида е дело на Артат, който скрил своя страж в Джамилтепек. По-късно негова жертва стана генерал Гулик. Оставил атомната бомба в голямата пирамида, което предполагам означава, че пирамидата е била вдигната по негово указание и следователно представлява един вид намеса в развитието на египетската цивилизация – да не говорим за нещастниците, загинали при построяването на онзи участък от Великата китайска стена, където е изписан староруническият символ помощ. Не е тайна, че изтребители Фул са придружавали Енола Гей при полета и до Хирошима и Нагазаки, но не са се намесили по никакъв начин. Какво излиза накрая? Стоят тук, уж не пречат, но и не ни помагат с нищо. Защо да мислим, че сега ще е различно? Според мен, Аспасия идва тук, движен от собствените си интереси, не от грижа за нашите. Тъй, че въпросът е защо се връща точно сега, с какво са се променили нещата, Лиза Дънкан се обади първа след кратко мълчание. Стражът в Джамилтепек. Ние го преместихме, а след това беше унищожен. от кимна. Ти беше права, че сферата е един вид апокалиптично оръжие. Според Нейбингър, тъкмо унищоженият страж е отговарял за контрола на трубинената сфера. Зная как да освободя сферата, Продължи Търкот. Но тя ще падне в бездната и ще предизвика верижна реакция, която може да унищожи цялата планета. Грешката на Меджик е била, че са извадили стража от Джамилтепек. Сега сферата е лишена от защита. Ето е промяната, която Аспасия е чакал. Спомнете си също, че те взривиха Викинг, тъкмо преди да ни подаде директна картина от марсианската им база. Два изтребители Фу потопиха Пасадена и целият и екипаж загина. Кога стана това? След като Аспасия се събуди, изглежда вторият страж е прав. Аспасия не е такъв приятел на човечеството, за какъвто се представя и какъвто бихме искали да срещнем в първия си контакт. А ето, че сега идва на земята с флотилия от шест кораба. Търкото гледа един по един присъстващите. Какво ни остава? Или да легнем по гръб, свирнати крака и надежда да ни почешат одобрително по коремчетата, или да се бием няма абсолютно никакъв начин да решим кой от двата пътя да изберем, преди да е станало твърде късно. Гласът на Лексина изпълни краткотрайната тишина, която последва речта му. Прав сте. Според една от директивите в президентския указ, трябва всячески да възпрепятстваме кацането на пришълци, освен ако не разполагаме с абсолютно сигурни доказателства за тяхната добронамереност. Така че, от гледна точка на Стар, по-нататъчният начин на действие вече не буди съмнение. Ние ще се противопоставим на Аспасия. Търкот потърка замислено брадичката си. Мина му през ума, че Кели Рейнолдс би дала мило и драго да присъства на този разговор. Все още не можеше да се отърве от подозрението, че Стар не казва цялата истина за себе си. Някога в рейнджерската школа ги учеха, че първо се действа срещу най-голямата заплаха. А сега тя беше Аспасия. После, когато може, щеше да си разчисти сметките с Стар. Търкот сигурно щеше да остане изненадан, ако знаеше, че в действителност Кели Рейнолдс присъства на техния разговор. Двамата с майор Куин се бяха на две сили над апарата, който предаваше обсъждането, излъчвано по специален канал от скакалеца към тайната база Скорпион в Антарктида. Куин бе успял да го засече, благодарение на връзките си в Агенцията за национална сигурност. Но какво правят те? Подскочи Кели, след като разговорът приключи а Спасия им каза, че идва с мир. Трябва да му вярваме. Кажи го на хората от Пасадена, отвърна мрачно Коин. Те първи стреляха, възрази Кели. Да, така е. Но и изтребителите Фу можеха да не унищожават подводницата. Достатъчно беше да обезвредят торпедата и да продължат. Това е автоматична реакция. Не се предаваше Кели. Тя се пресегна и сграбчи Коин за ръката. Моля те, дай ми един скакалец. Искам да отида при стража на Великденския остров, преди да се е случило нещо непоправимо, Коин свира мене и кимна. И без това бе затрупан с задачи. Вземи скакалец 6, рече той. Ще предупредя пилота. Космическият център е засякал Изтребител Фу, който лети в посока към нас, разнесе се гласът лексина отговорителя. Налага се спешно да евакуираме хората си. Освен това има данни за повишена активност на Фу, та в района на голямата цепнатина мисля, че Аспасия размества пешките си. Успех! Известна активност бе твърде неточен израз. 2 F-14, вдигнати от борда на Джордж Вашингтон, следяха изтребителите Фу от дистанция 80 км. Именно те се оказаха първите жертви, когато неочаквано Футата свърнаха обратно и ги доближиха, предизвиквайки спиране на двигателите им. След това се насочиха към лагера в Етиопия, снижиха се над вертолетната площадка и унищожиха всички паркирани там машини с плътни лъчи златиста светлина. Единствените оцелели бяха полковник Спирсън и няколко души от специалния отряд. Заели позиция във входа на тунела. Те очакваха да бъдат подложени на унищожителна атака и непрестанно изпращаха радиосигнали за помощ. Ноктите бяха на по-малко от 8 часа път до земята и постоянно меняха позициите си. Но всеки път, когато някой от тях Застанеше отпред. От носа му за кратко бликваше златиста светлина. Дори пилот, ветеран от Втората световна война, би могъл да познае какво правеха. Изпитваха оръжията си, за да се уверят, че функционират правилно. 36. Рубинената сфера е ключът, обяви Търкот. Не бива да позволим на Аспасия да я вземе. Скакалецът летеше право на запад, заобикаляйки най-южната част на Индийския полуостров. Но как да го спрем? попита Дънкан. Разполага с цяла флотилия, да не говорим за футата и стража на Великденски остров. Как да се справим с тях? Е, през всичките тези години в Стар не сме седяли с кръстени ръце, намеси се Зандра. След като анализирахме внимателно данните за сблъсъците с изтребителите ФУ, стигнахме до извода, че те умеят да управляват електромагнитната енергия по такъв начин, че противникът бива или обездвижен, или поставен под техен контрол както бе в случая с торпедата. Затова можем да се спасим само като своевременно изключваме двигателите, добави Търкот. Точно така. Търкот се засмя, осенен от внезапно хрумване. Зная как можем да атакуваме успешно проклетите фу, та. Няма да е лесно, но поне има надежда. Необходима ни е добра координация, инак шансовете ни са равни на нула. Добре, кимна Зандра известно ти е, че разполагаме с всички средства, които са на въоръжение в американската армия, без да искаме специално разрешение. Кажи ми твой план и нека направим невъзможното възможно. Първо, трябва на всяка цена да стигнем до рубинената сфера. Но за да го направим, налага се да премахнем заплахата от изтребителите фу. И как? Попита Дънкан. Търкот продължаваше да се усмихва. Ще помолим нашите военно-въздушни и военно-морски сили да лишат от интелигентност оръжията си. На 150 км от голямата цепнатина в Етиопия, във въздушното пространство на Кения кръжаха 4 изтребителя F-14 от ескадрилата на самолетоносача Джордж Вашингтон. Пилотите им бяха известени за неуспеха на двамата техни колеги в стълкновението срещу футата, но за сега заповедите им бяха да останат на изчаквателни позиции. Старши лейтенант Пъркинс, командир на ескадрилата, не кипеше от желание да се срещне в бой с футата. Не, че се боеше или беше прекалено предпазлив, просто имаше най-голям опит. Няма никакъв смисъл да се започва сражение, в което предварително си обречен да загубиш, а доколкото знаеше, нито един пилот в цялата история на въздушните полети не бе успял дори за миг да затрудни някой от сферите на пришълците. Ето защо, когато по радиото му се обади някакъв тип на име Майк Търкот с план, как да бъдат свалени двата изтребителя Фу, Пъркинс го изслуша с месица от недоверие и надежда. В края на краищата надеждата се оказа по-силна, старши лейтенантът Кимна произнесе едно лаконично разбрано и даде заповед на четири от самолетите да се насочат на север. На борда на Спрингфилд капитан Форстър и командират на ескадрилата и слушаха със същите смесени чувства онова, което им предаваше търкот ситуацията се осложняваше допълнително от близостта на Сив Вълк до тяхната цел. След като обсъди някои подробности с Търкот, Форстър стигна до окончателния план. Не беше кой знае какво, но поне им даваше някаква възможност. Съвсем бавно и при минимален разход на енергия, за да избегнат електромагнитното излъчване, Спрингфилд и Ашвил се отдалечиха от предполагаемата база на изтребителите ФУ. Когато разстоянието беше достатъчно, двете подводници включиха на максимална мощност реакторите си, задействаха на пълен ход турбините и продължиха да се отдалечават от базата с почти крайцерската скорост от 80 км в час, без да се подават на повърхността. В лабораторията за реактивни проучвания Лари Кинсейт се пробуди от звука на отваряща се врата. Коридан влезе с забързана походка и се доближи до неговия пулт. Бяха съвсем сами, всички оператори бяха отишли да гледат пристигането на аирлианците. Изчислили корекцията на траекторията, която ще е необходима, за да изведем наблюдател на Сидония, попита Коридан. Съжалявам, не съм готов. Все още работя върху последните корекции. Кинсейт се огледа объркано. Едва сега осъзна, че се оправдава като някой от подчинените си. Той включи компютъра и провери траекторията. Всъщност, всичко е наред. В такъв случай, Постарай се след 4 часа сондата да бъде точно над целта. Разпореди се с нетърпящ възражение глас Коридан. Изтребителят Фу се носеше над ледовете на Антарктида със скорост, надвишаваща 5 пъти тази на звука. Веднага, щом достигна определеното място, той спря. От дъното му бликна лъч, златиста светлина, заби се в дебелия слой лед и започна да си пробива път към базата Скорпион по бордовите датчици вече го бяха осведомили, че е твърде късно. В околностите на базата нямаше следи от електромагнитна активност, който или каквото и да бе имало там, я бе напуснало. Изтребителят Фу прекъсна лъча и полетя обратно на север. Скакалец 6 достигна границите на Южна Калифорния със скорост от 65 км в час. Рейнолд седеше в глъбнатината за втория пилот и се поклащаше напред-назад – опитвайки се да реши по какъв начин да убеди стража и аспасия, че е единствено в техните възможности да се справят с назряващата криза. Опряла пръсти в слепоочията си, тя отчаяно се мъчеше да потуши пулсиращата болка вътре. На борда на сив вълк лейтенант Даунинг пръв трепна, доловил съвсем слаб шум. Извъртя глава и погледна Тенисън, който също се озърташе стреснато. Измина близо минута, преди да осъзнаят какво чуват. Беше ехо от към повърхността, някой удреше с метал по метал, предавайки на морзова азбука. Даунинг, сграбчи молив, духна на замръзналите си пръсти, изтри кондензираната влага от металната подложка пред него и започна бързо да нанася точки и тирета. Скоро осъзна, че посланието е започнало да се повтаря. Спря и се зае да го дешифрира в букви. Когато приключи, прочете го няколко пъти и бавно кимна. Не знаеше защо го искат от тях. Но беше за предпочитане пред това да седят в бездействие и бавно да замръзват. Е, добре, момчета, да се размърдаме. 37. Скакалецът зае позиция на 300 км от източния бряг на Африка. Търкот и останалите на борда слушаха радиоемисиите между различните военни формирования, които сега им се подчиняваха безпрекословно. Първи в бой щяха да влязат четирите ф 14 върху които лежеше нелеката задача да очистят небето от присъствието на изтребителите Фу и да им осигурят безпрепятствен полет до района на голямата цепнатина и намиращата се в пещерата на сфера. 100 км до целта, обяви навигаторът на Пъркинс, лейтенант Сали Стантън. Няма сведения за раздвижване на Фу, та от космическия център положени върху контролните уреди, ръцете на Пъркинс не трепваха, макар машината да работеше на пределни обороти. При таван на полетите 15 км за самолетите от типа F-14, те току-що бяха пресекли границата от 18 км или бяха превишили с 3 км ограничението, с близо километър над рекорда, който някога е бил достиган. 80 км, докладва Стантън. Все още никаква реакция. Добре, Кимна Пъркинс. За сега беше разтворил до край крилата на самолета, опитвайки се да използва максимално опората на силно разредения въздух, сред който се носеха. На всичко отгоре съществуваше опасност да се заглуши двигателят поради недостиг на кислород. Повторното му запалване на по ниска височина беше крайно рисковано и със сигурност щеше да означава отказ от предстоящата мисия. 60 км. Още нищо. Двигателят ми загасна. Разнесе се от предавателя и Пъркинс погледна наляво. Един от следващите го F-14 се отдалечаваше бързо от тях в стръмно пикиране. На няколко пъти от соплото изригнаха пламъци, което означаваше, че пилотът ще се умее да си възвърне контрол над машината и да се прибере на самолетоносача. Оставаха само трима. 45 км до Стантън бе прекъсната от втори пилот, който докладва за проблеми с двигателя този път от дясно. Пъркинс почувства, че после по слепоочието му се стичат няколко струйки пот. Оставаха само две машини, което означаваше, че когато достигнат целите, съотношението на силите ще бъде един на един. На борда на сувалката Търкот и Дънкан размениха тревожни погледи. Ако изгубят още един в 14 ще трябва да се откажат. 30 километра, обяви с неизменно спокоен глас Стантън. Два изтребителя Фу летят право към нас на пресечен курс. Най-сетне въздъхна Пъркинс и се свърза с втория самолет. Готовност за бой. Следи маневрите ми. Аз поемам левия, ти десния, който е отзад. Прието, потвърди в ефира другият пилот. Приближават се бързо, намеси се Стантън. 20 км. Прехват след 30 секунди. Започваме! Обяви Пъркинс. И вдигна рязко носа на своя F-14. Тък му преодоляха височината от 19 км, и на контролното табло се появи мигаща червена лампичка. Десният двигател се бе заглушил. Пъркинс незабавно извърши онова, което в авиационното училище му бяха втълпявали да не прави никога. Той изгаси и левия двигател. След това овладя самолета и продължи да го управлява, уповавайки се на опита и инстинкта си защото бе изключил всички бордови прибори. На задната седалка лейтенант Стантън следваше примера му, изключвайки последователно навигационните и оказващи целите уреди, радиопредавателя, сателитната връзка, ракетите и останалото въоръжение под крилата. Не можеха дори да говорят по интеркома. Ф-14 бе като тежък планер, който бързо губеше височина. Пъркинс се озърна, и видя, че вторият оцелял самолет също се носи надолу с изключени двигатели и системи. Тъй като електрониката не функционираше, единственият уред, който можеше да им показва разстоянието до земята, бе висотомерът. Хоризонтът бе само мъглива линия в далечината. Стрелката на висотомера се въртеше с бясна скорост. 18 000 метра. 16 500. Къде по дяволите бяха футата? Пъркинс включи за няколко секунди радара и бързо го изключи. Хайде, ела при татко, прошепна той. Отново запали радара, опитвайки се да примами врага. Изведнъж почувства, че някой удря по облегалката. Беше Стантън. Пъркинс изключи радара и се огледа. Ето ги. Отпред и вляво те набираха бързо височина, за да ги посрещнат два малки блестящи овала. Пъркинс наклони штурвала така, че да извият към тях. След това се съсредоточи върху лявата цел, Надявайки се, че вторият самолет ще поеме другата. Той освободи лявата си ръка и разгъна миниатюрния кръгъл мерник. Истински анахронизъм, монтиран в самолета, заради изключително рядката възможност от самоизключване на компютризирания указател на целите, който ги проектираше върху предното плексигласово стъкло на кабината. Беше ужасно трудно да изправи носа на самолета така, че да вкара целта в мерника. Знаеше, че ще има възможност само за един изстрел преди изтребителят Фу да прелети край него и че в този невероятно кратък миг ще трябва да отчете своята собствена скорост, темпа на падане и траекторията на противника. Подобна задача би накарали да затрепери от ужас дори най-закоравелия във въздушни двубой ветеран от Втората световна война, тъй като общата скорост на сближаващите се обекти надхвърляше 3000 км в час, бързината на спускане бе приблизително 300 метра на всеки 10 секунди. А противникът на всичко отгоре се изкачваше. Хайде, бепче, къде си? Мърмореше си Пъркинс, присвил очи. След 5 секунди щяха да се разминат. Изтребителят Фу изплува в дясната част на мерника и Пъркинс, завъртя штурвала в същата посока, положил палец върху спусъка. Пусковото устройство без електромеханично задвижване, но консумацията на ток бе толкова нищожна, че едва ли можеше да бъде засечена. Пъркинс натисна спусъка. 20 мм уръдие МА-16А1 бе разположено на лявата страна, точно под кабината. Пъркинс и Стантън почувстваха разтърсването на самолета, когато мини снарядите с големина на бутилки за мляко бликнаха в равномерен ритъм от гърлото на многостволовото уръдие. Пъркинс никога до сега не бе стрелял с изключени двигатели. Изстрелите към тяха почти оглушително, придружени от свирането на въртящите се цеви и експлозиите на снарядите. Първите снаряди преминаха в и над целта, но самолетът продължаваше да се извърта и следващият откос попадна право в нея. Бронята на изтребителя Фу бе конструирана да издържа на енергийни лъчения, но не и на подобна неочаквана атака. Подсилените с уран – върхове на снарядите разкъсаха външната стена и се взривиха в тясното вътрешно пространство, унищожавайки ирлианския навигационен компютър и магнитния двигател. Да, да, изкрещя възторжено Пъркинс, докато следеше падането на двата поразени изтребителя Фу. Но възторгът му секна внезапно, когато забеляза, че са подминали височината от 14 000 метра, а двигателите им все така са изключени време беше да си възвърне контрола над машината. На борда на сувалката 2 f 14 изчезнаха от радарния екран в мига, когато угасиха двигателите си. Търкот тихичко изпсува. Надяваше се пилотът и навигаторът да успеят да катапултират преди да е станало късно. Едно фу пада, докладва Зандра. Всички се скупчиха пред екрана. И второто също. От приемника се разнесе глас. Говори лейтенант Пъркинс противникът е прехванат и свален. Връщаме се от дома. Пъркинс усещаше с нескрито задоволство тягата на двата двигателя, която го притискаше в седалката. Вторият F-14 летеше съвсем близо зад него и всеки път, когато поглеждаше на там, пилотът го поздравяваше с вдигнат палец. Този път ще влезем в Гинес, подхвърли развеселено Пъркинс. Страшно добра стрелба. Сър, отвърна с уважение навигаторът. Просто имах страхотен късмет. Промърмори Пъркинс. Наш ред е, заяви Търкот. Слизаме долу и се захващаме с рубинената сфера. Пилотът незабавно включи пулта за управление и малко след това вече летяха право към района на голямата цепнатина. Изтребителят Фу, който нападна Скорпион в Антарктида, се е върнал в тяхната база в Тихия океан, което значи, че скоро може да пристигне тук, така ли? Попита Търкот. Аха, кимна Зандра. Чудесно, за търкот по-интересен бе фактът, че изтребителите Фу са атакували тъкмо станция Скорпион. Очевидно, стражът на Великденския остров разполагаше с някаква информация за Стар и базата им, при това повече, отколкото знаеше самият той. Повод за нови мрачни разсъждения. Готови? Попита лейтенант Даунинг. Тенисън беше стиснал голямата червена ръчка, стърчаща от пулта на сив вълк. Готов? Кимна той. Току-що бе извадил двата обезопасяващи болта, които придържаха ръчката в неутрално положение. Готов. Рапортува и Еймари, пристегнат с колани на седалката. Освобождавай. Нареди даунинг. Тенисън изтегли ръчката към себе си. Разнесе се стържещ звук, последван от тропота на хиляди стоманени топчета върху металната обшивка. Подводницата току-що се бе освободила от своя баласт. Тенисън се настани на седалката и също пристегна коланите. Лишен от тежеста си, Сив вълк започна бавно да изплава, като постепенно набираше скорост. Двата изтребителя Фу не засичаха никакво електромагнитно излъчване и останаха по местата си, охранявайки вече пустия океан. 25 км източно, на борда на Йеллоустоун, Кевин Броди, цивилен специалист към Министерството на отбраната, вече 20 минути въвеждаше трескаво в своя лаптоп данни за дълбочината промяната на теченията и още куп цифри, които му съобщаваше флотският мерач. Най-сетне той вдигна глава. Получих ги. Мерачът се пресегна за микрофона. Анзио, приемай координатите. Още 45 км на изток, американският ракетоносач Анзио очакваше своя звезден миг. Веднага щом получиха координатите, капитанът на ракетоносача нареди да доближат новата позиция и там да спрат в радиус от 60 км в океана нямаше никакви плавателни съдове. Същевременно на задната палуба пълначи и инженери вече работеха върху грамадната управляема ракета Томахук. Първо изключиха всички сложни самонасочващи, координиращи и навигационни прицелни механизми, вградени в нея, а след това ги замениха с най-обикновен детонатор. С други думи, превръщаха свръхсложна ракета, струваща 4 милиона долара, в проста подводна мина. Веднага, щом свършиха, старшият инженер позвани на мостика и докладва, че са готови. В същото време пълначите закачиха ракетата за един кран и я провесиха над океана. Издълженото метално тяло потъна плавно под океанската повърхност. Кабелът, който придържаше ракетата, бе откачен и се изгуби след нея. Още от началото на тази малка операция корабът бе включил на максимална мощност и четирите си двигателя. Анзио се понесе право на изток, а от площадката на задната палуба излетя един хеликоптер Сехе-60 Сикорски. Набрал скорост, сив вълк се издигаше, люшкайки се към повърхността, когато на около 500 метра дълбочина се размина с потъващата ракета. Задачата на Кевин Броди бе да определи точното местоположение на базата на изтребителите Фу, използвайки данни от дълбочинното наблюдение, местните течения, температурните колебания и след като нанесе корекции за теглото и размерите на ракетата, да открие онази точка в океана, където ако бъде пусната и продължи да потъва под тежеста си, да експлодира възможно най-близко до вражеската позиция. Сив вълк изкочи на повърхността, се залюля върху вълните. Да се размърдаме, момчета, извика Даунинг, надигна се и завъртя вълчестата дръжка на горния люк. Тенисън се изправи до него и му помогна. Двамата напрегнаха мишци, вдигнаха тежкия капак и се огледаха през отпора, примижавайки от ярката слънчева светлина. Даунинг чу шума от турбините на хеликоптера преди да го види. Малкият СХ-60 е се снижи над отвора на подводницата и от товарния отсек спуснаха люлка. Даунинг сграбчи единия и край и я задържа, докато Еймари и Тенисън се покатерят вътре. Сетне се притисна между тях. Ще ми липсва, викна той на Тенисън, и посочи изследователската подводница. Вертолетът се издигна нагоре и пое на изток, на където бе отплавал Анзио. Беше добър кораб, кимна натъжено тенисън, изпращайки с поглед си вълк, който вече беше само белезникава точка сред синевата на океана. И тримата трепнаха, когато водната повърхност зад тях изригна в гигантски фонтан, на същото място, където допреди миг беше си вълк. Изчисленията на Броди бяха безукорни ракетата се бе взривила само на 15 метра от мястото, където беше разположен подводният комплекс на изтребителите ФУ. Атомната експлозия помете не само двата изтребителя ФУ и базата им, но и близо половин километров участък от източния Тихоокеански хребет. От другата страна на света, капитан Майк търкот стискаше мазолестата десница на полковник Спирсън. Страшно се радвам да те видя, Майк, рече полковникът макар и на една от тези проклети летящи чинии. Трябва веднага да слезем в галерията, заяви Търкот и се отправи към входа. Зандра За и Дънкан го следваха. Ще ви показвам пътя, кимна любезно полковникът. Почти по същото време Кели Рейнолдс вече доближаваше с какалеца към Великденския остров. 38. Добре де, справихме се с футата, каза Дънкан, докато се поклащаха с теснолинейката през подземната галерия. Но какво ще правим, когато пристигнат ирлианските кораби, Търкот усещаше безкрайна умора, каквато не бе изпитвал при нито една мисия досега. Знаеше колко е опасно това състояние. Умът губеше остротата си. Беше твърде лесно да се вземе погрешното решение. Той затвори очи, постоя така няколко секунди и се замисли над въпроса на дънкан. Обърна се и заговори на човека, който седеше до него. Полковник Спирсън, разполагате ли с сателитна връзка с зона 51? Мисля, че мога да ви свържа с това място. Кимна полковникът. Трябва да изпратя съобщение на едни хора там. Спирсън извади бележник от външния джоб на маскировачния си костюм. Слушам те, Майк. Е, добре. Кимна търкот. Съобщението е за Кели Рейнолдс и майор Куин. Но ще ми трябва вашият гриф за секретност. Добави той на Зандра. Готово. Кимна жената. Ето тогава какво искам. В един от склоновете на Рано Као с помощта на насочени взривове бе прокаран тунел, който отвеждаше право в залата със стража. Кели Рейнолдс се спускаше надолу в тунела с помътнено съзнание, завладяна от мисли и чувства, с които и бе необичайно трудно да се справи. Беше чула за успешната бойна операция срещу изтребителите Фу, а военните на Великденския остров я посрещнаха с радостни възгласи. Глупаци! Мислеше си тя. Какво направиха? Плюха в лицето на човешката раса. Нима забравиха за корабите, които летят към земята? Не разбират ли, че Аспасия може да направи с Нью Йорк или с Москва същото, което бе сторил с Атлантида? Тя стигна подземната зала и се огледа. Тук нямаше никой. Военните се готвеха да напуснат острова и сержантът, който командваше малкия пост на входа на тунела, я бе предупредил, че до 30 минути трябва да се върне обратно, ако не иска да остане сама. Скакалец 6 който я е бе докарал, вече летеше обратно към зона 51. Кели знаеше от какво в предизвика на тази спешна евакуация на острова и защо всички са толкова напрегнати. Бяха намислили да унищожат стража. Искаха да погубят машината, която съхраняваше в себе си ключа към човешката история и тяхното бъдеще. Също както жадуваха да унищожат и Аспасия. Кели направи няколко крачки към средата на залата. Пирамидата бе обвита с познатата златиста мъгла с дебелина от няколко сантиметра. Тя знаеше, че стражът поддържа постоянна връзка с приближаващите се космически кораби. Не се съмняваше, че Аспасия е бил информиран за унищожаването на изтребителите Фу. Кели пресече решително гладкия каменен пот, протегна ръце и положи длани върху сияещата повърхност на пирамидата. Моля те и слушай ме прошепна тя. Умолявам те. Търкото гледа контролното табло, бръкна в един от джобовете си и извади смачка на хартийка. Какво е това? Попита Зандра. Кодът за достъп до сферата. Ами ако падне в бездната и се унищожи, попита оплашено Дънкан. Търкот поклати глава. Няма страшно. Кодът за разрушаването и беше в стража от Джамилтепек. Изгубен е безвъзвратно. Това е кодът за освобождаването й. Той постави ръка на пулта докосна едно място в горния ляв ъгъл и цялото табло се озари от вътрешна светлина. Един до друг бяха подредени серия от еднакви по размер шестоъгълници и във всеки от тях се съдържаше по един рунически символ. Общо фигурите бяха 18. Като сверяваше знаците с написаното от Нейбингър на листчето, търкот се заеда ги натиска в определена последователност. Веднага, щом натисна последния, се разнесе пронизително свистене последвано от изумените викове на войниците. Търкот вдигна глава. Рубинената сфера се бе освободила от трите изпити стълба, които опираха в отсрещния край. И от двата спускащи се към отсамния. Сега тя се полюшваше на края на шестия стълб, който бавно я е вдигна във въздуха, извъртя се и я положи до самия край на цепнатината. Ще се наложи да я изкараме на повърхността, заяви уморено Търкот. 39. Пет часа до пристигането на Аспасия шесте нокътя бяха преустановили странния си танц и се бяха разпръснали, така че помежду им имаше дистанция от 10 км. А на планетата, към която се приближаваха, се разнасяха все по-обезпокояващи новини. Все още нямаше никакви официални изявления, но пък имаше слухове за нападение на изтребители Фу, за атомен взрив насред Тихия океан и за това, че може би аирлианците не са чак толкова миролюбиви. Дори тези слухове, не бяха в състояние да попарят оптимизма на преобладаващата част от земните жители, но стигаха за да вселят подозрение у онези, които държаха и ръцете си кормилото на властта. Но какво можеше да се предприеме? Не им оставаше друго, освен да чакат и да се надяват. Във военно-временния кабинет на Пентагона, президентът и началниците на щабове бяха само безпомощни зрители, докато планът, замислен някога от Тейзенхауер, продължаваше да се изпълнява от Стар. Все пак настроението беше приповдигнато заради малките военни победи. За сега избягнаха да поглеждат към големия екран, където се виждаше увеличено компютърно изображение на шесте нокътя, така както бяха заснети върху марсианската повърхност. Майк Търкот бе завладян от трескава активност. С помощта на товарна мрежа и здрави въжета бяха успели да закрепят сферата за долния край на скакалеца. Веднага след това Майк се прехвърли на борда, придружен от Дънкън, и двамата служители на Стар. Сега скакалецът се носеше на северо-исток със скорост от 8000 км в час. Търкот незабавно се свърза с майор Куин, за да се увери, че Спирсън правилно е предал инструкциите му и че в зона 51 всичко ще бъде готово до момента на тяхното пристигане. Обезпокои го единствено новината, че Кели Рейнолдс не е в зоната, а е отлетяла с скакалец за Великденски остров. Досещаше се какво е намислила да направи, и се надяваше, че ще успее. Единственият проблем бе, че ако не напусне своевременно острова, ще се озове на най-напеченото място, когато удари часът. Трябваше да намери начин да се свърже с нея. Включвам маневрените двигатели, обяви Лари Кинсит, макар че коридан бе единственият, който можеше да го чуе. Лари натисна един от клавишите на пулта и изпрати сигнал към Марс. С приближаването до зона 51 Търкот бе завладян от спомени. На това място бе започнало всичко и изглежда тук щеше да свърши. Скакалецът не се приземи пред първи хангар, а по нареждане на Търкот заобиколи планината и се спусна пред вратата на втори. Докато кръжаха над планината на конярите, Търкот гледа зейналия в склона кратер, образуван след взрива във втори хангар. Пилотът приземи скакалеца пред хангара, съвсем близо до корпуса на грамадния черен кораб. Търкот първи се показа от люка. Майор Куин вече го очакваше. Всичко приготвено ли е? Да. Ким на Куин, но имаше разтревожен вид. Къде е скакалецът, който ще ми е нужен, преместихме го вътре. Добре. А успяхте ли да се справите с промените, за които предадох? Наложи се да поискам ракети носители от полигона в бели пясъци. Докараха ги до тук с товарен самолет. Но свършихте, нали? Прекъсна го търкот. Да, не мога да гарантирам. Специалното снаряжение, Куин преглътна мъчително. И то е натоварено. Не зная как си се здобил с разрешение за него, но... Нека натоварят и рубинената сфера в товарния отсек. Отново го прекъсна търкот. Куин кимна, понече да си тръгне. После се сети нещо и спря. Бръкна в джоба и извади предмет, който наподобяваше дистанционно управление на телевизор мисля, че ще ти потрябва. Надписано е. Търкот го взе и го прибрав на градния джоб на маскировачния си костюм. Коин се обърна и се присъедини към групата летци, строени наблизо. Наистина ли смяташ да поставиш сферата вътре в кораба майка? Попита изненадано Зандра. Трябва да зная какво си намислил. Търкот се обърна и впи поглед в черните стъкла на очилата й. Реших да дам на Аспасия онова, за което пристига. Иска кораба майка и рубинената сфера. Ще си ги получи. Смятам да му ги изпратя, така че да не се налага да идва за тях на земята. Зандра поклати глава в знак на несъгласие. Не можеш да го направиш. Какво ти гарантира, че след като получи кораба майка, наистина ще си тръгне? Според мен, тя млъкна. Според теб какво? Подсказа и Търкот. Не мога да ти позволя да го направиш, заяви тя. И как смяташ да ме спреш? Разполагам с президентския указ и. Само, че президентът който го е издал, отдавна е мъртъв, прекъсна е рязко търкот. Не ми излиза и стоя номер. Аз не съм някой глупав бюрократ от военното министерство, за да ти козирувам. Търкот забеляза, че Олейса, която до сега не се бе намесила, направи няколко крачки, за да се озове зад него. Той извади малкия лъскав браунинг, без да го насочва към някой от тях, просто го държеше на видно място в ръката си. Не зная кои сте в действителност. Може да сте хората, за които се представяте, но така или иначе, повече няма да ви позволя да командвате. Корабът майка ще излети и никой няма да му попречи. Олейса се напрегна и изведнъж скочи към него. Търкот натисна почти инстинктивно спусъка два пъти, както го бяха учили в школата. И двата куршума попаднаха право между очите на жената и неизменните и черни очила се пръснаха на парченца. Колкото и малко време да му отне то се оказа достатъчно Зандра да извади оръжието си. Още докато се обръщаше към нея, той вече знаеше, че е безкрайно късно. Дулото на пистолета и бе като грамадна черна дупка, зейнала право в лицето му. Внезапно върху гърдите и разцъфна малка червена точка, Зандра се олюля, помъчи се да дръпне с пусъка, но отекнаха още няколко изстрела. Дънкан пристъпи до търкот с вдигнат пистолет и димяща цев. Оръжието на Зандра и страка на пода, тя подгъна крака и се строполи. Търкот се наведе над нея и я е побутна. От към входа на хангара дотичаха няколко полицаи, но не знаеха какво да правят. Мъртва е, произнесе той, като оглеждаше раните. Що за хора са това? Чудеше се Дънкън. Всичко е наред, извика търкот на полицаите. После се извърна и постави ръка на рамото на Дънкан. Усещаше, че цялата трепери. Не зная, що за хора са. Това е въпрос, чийто отговор трябва да намерим бързо. По точно сега главният ни проблем идва оттам. Той посочи сферата. Майк, а ти как ще се върнеш? Попита Дънкън. С скакалеца, който натовариха вътре. Но скакалците не могат да функционират извън пределите на земното магнитно поле. Така е, съгласи се Търкот и я погледна в очите. Повярвай ми, зная как да си дойда. Добре, сведе очи Дънкан. Време е да тръгвам. Дънкан се надигна и го целуна леко. Успех! В подземната пещера молбите на Кели Рейнолдс отекваха в каменните стени. Неочаквано от върха на пирамидата се показа златист, израстък, който бавно се пресегна към нея. Кели остана съвършено неподвижна, докато израстъкът я докосна по челото и бавно го обви в сиянието си. Постепенно лицето й изгуби измъченото си изражение и на устните й се появи усмивка. Сигналът, пратен от Лари Кинсейт най-сетне преодоля грамадното разстояние между Земята и наблюдател. Бордовият компютър отново се върне към живот и се зае да изпълнява създадената от Кинсейт програма. Маневрените двигатели на наблюдател се пробудиха и той пое курс към новата си орбита. Само след час щеше да прелети точно над Сидония. Военни кораби и самолети кръжаха във водното и въздушното пространство около Великденските острови, в очакване на команда за действие свръхсложните, невероятно скъпи самонасочващи се бомби на борда им бяха превърнати в опростени машини за разрушение, способни да се взривят единствено при директен сблъсък с тяхната цел. Рано као, но взривната им мощ щеше да е достатъчна, за да бъде унищожена дори залата със стража дълбоко под скалистия връх. 40. Търкот разлисти папката с инструкции, оставена до седалката на пилота и бързо откри онова, което търсеше три страници, посветени на управлението на магнитния атмосферен двигател на кораба Майка. Специалистите от Magic 12 бяха открили как може да се лети с помощта на магнитния двигател, но не бяха узнали, че за да задействат междузвездния двигател, ще им е нужно съвсем друг вид гориво. Инструкциите бяха оставени по нареждане на самия търкот. Подобно на скакалците, системите за управление на кораба Майка бяха изключително улеснени. Търкот се настани в седалката, която бе твърде голяма за него и се заеда, чете инструкциите. След като се увери, че знае достатъчно за онова, което му предстои, той положи разтворена длан върху определения участък от таблото. Пак ли мътните го взели? Прошепна дънкан, почувствала онова странно усещане в стомаха. Тя се обърна коленичи и повърна, също както предния път, когато бяха включили магнитния двигател на кораба майка. За втори път. През изминалия месец корабът Майка активираше двигателите си, но този път Търкот възнамеряваше да го откара на дълго пътешествие. Докато местеше лявата си ръка по съседния пулт, откъдето се променяше посоката на полета, той се загледа към извитата стена пред него, през която се виждаше панорамна гледка от планината на Конярите. Лиза Дънкан изпрати с поглед гигантския кораб. Който се издигаше в небето. Навсякъде из зона 51 хората спираха да работят и излизаха да наблюдават старта на кораба Майка. Дънкан неволно зашепна молитва, докато корабът бързо се смаляваше и накрая се превърна в едва забележима точка сред облаците. Корабът набираше скорост с невероятна бързина, но единственият начин, по който Търкот можеше да го определи, бе пошеметно отдалечаващата се земна повърхност. Скоро зона 51 и летището изглеждаха като дръскотина сред пустинния терен. Малко след това ги погълна мъраня, а на екрана вече можеше да се види извивката на земната кора. Когато излетя, беше нощ, последната преди идването на ирлианците. Далече над източния хоризонт се показа слънцето, но не беше така ярко, което означаваше, че корабът вече е напуснал пределите на атмосферата не долови някаква промяна в силата на притеглянето, вероятно на борда имаше системи за изкуствена гравитация. Изминаха няколко минути и сега вече цялата планета се виждаше на предния екран. Търкот забави скоростта на полета и завъртя кораба така, че да може да наблюдава звездите. Намираше се на една от най-отдалечените орбити на планетата. Вдясно беше Луната, зад нея само звезди и нищо друго. Някъде там бяха и ноктите, но нямаше да може да ги забележи, преди да стигнат твърде близо до него. Последната информация, която получи от Коин преди да излети, бе, че до пристигането им остава по-малко от час. Търкот включи сателитния предавател, инсталиран от хората на Коин. Беше поискал майорът да го свърже с друг подобен приемник в залата под Великденски остров. Кели обади се, говори Майк Търкот. Опита още няколко пъти. Не получи отговор, но вече се досещаше какво е станало в залата. Кели, аз съм Майк слушай ме внимателно. Трябва да кажеш на Аспасия, че съжаляваме. Предай му, че сме направили грешка. Съобщи му също така, че рубинената сфера е на борда на кораба Майка, с който съм излетял, за да му го предам на орбита. Всичко, което искаме, е да ни оставят на мира. И, Кели, като свършиш, напусни незабавно острова. Търкот повтори съобщението три пъти, след това изключи предавателя. Чакаха го други задачи. Спря магнитния двигател, сетне пое дългия път от контролната зала към товарния отсек, където бяха поставени скакалецът, рубинената сфера и специалното снаряжение, получено благодарение помощта на Зандра. Коридан даде знак на Кинсейт да се премести и зае неговото място пред пулта за връзка. Наведе се и написа няколко команди, следвани от кодова дума. След като ги прати, обърна се и кимна на Кинсейт. Аз свърших тук. Довиждане! Кели Рейнолдс вече беше напълно погълната от златистото сияние. Беше затворила очи, а на лицето й бе застинало изражение на безмерно спокойствие. Беше чула съобщението на Търкот и знаеше, че стражът също го е чул, или пък го бе приел от мислите й и го бе излъчил на аспасия. Беше щастлива, че Търкот е жив и че най-сетне е разбрал. Сега вече имаше надежда. Първата вълна на атаката доближи Великденски остров състоеше се от изтребители F-14 и F-18, летящи на пределна височина. Самолетите освободиха бомбения си товар по такъв начин, че без да бъдат насочвани или да се ориентират, да попаднат право в целта. Адмиралът, командващ операцията, следеше лично атаката на вулкана, когато неочаквано бомбите започнаха да се взривяват във въздуха, на разстояние 3 км от острова. Вече беше присъствал на подобна сцена преди седмица, Разликата бе, че тогава същите тези бомби и ракети не бяха лишени от своята интелигентност. Той вдигна микрофона и поиска връзка с Зона 51. Вашият неинтелигентен план може и да върши работа с изтребителите Фу, но не и с тукашния костелив орех. Май ще си струшим зъбите. В подземната зала Кели Рейнолдс все още стоеше с затворени очи, но виждаше и чуваше добре какво става на километри около нея на устните и се появи усмивка. Шесте нокатя смениха курса. Сега се носеха право към кораба майка с отвоена скорост. Търкот дори си наникаше, докато обикаляше из просторния товарен отсек и проверяваше снаряжението. Всичко беше готово. Рубинената сфера бе закрепена в една от вдлъбнатините, предназначени за скакалците. Специалното снаряжение – четири ядрени бойни глави бяха подредени на пода, съвсем близо до скакалеца, който Коин му бе отпуснал. Самият скакалец представляваше причудлива смесица от извънземен дизайн и земни технологии. На долната страна на корпуса бяха монтирани четири ракети-носители, и сега скакалецът бе изправен на тях. Търкът възнамеряваше да остави на Аспасия не само рубинената сфера, но и още някои неща за спомен. Той коленичи поред до всяка от ядрените глави и въведе кода за активиране. След това провери часовника. Покатери се в скакалеца, спусна се във вътрешното помещение и затвори люка. Огледа се през прозрачните стени, стисна лоста за управление, притегли го към себе си и същевременно извади малкото дистанционно. Откри копчето с надпис «Портал» и го натисна. Масивните врати на товарния отсек се плъзнаха в страни и отвън се разнесе свистенето на изтичащия в космоса въздух през оголемяващия се отвор вече се виждаха звездите. Търкот се похвали, задето бе поискал да закрепят солидно снаряжението в товарния отсек. С отварянето на портала бе изчезнала и изкуствената гравитация. Двигателят угасна и наблюдател започна дългото си падане към Сидония. Вътре в капсулата между цилиндрите с различни изследователски уреди бе разположен и един малък контейнер. Бяха го поставили малко преди излитането, по разпореждане с изключителен висок гриф на секретност. СТ-8. Специалистите от НАСА бяха вдигнали страхотна олелия, но накрая склониха пред силата и демонтираха част от собствената си екипировка. Във вътрешността на контейнера кодовете, изпратени от коридан, задействаха ядрената бойна глава. Беше нагласена да избухне при удара. Един нокът прелетя край отворения портал на кораба Майка. Душът наоколо. Помисли си Търкот скакалецът бе нагласен така, че горната му част да сочи право в отвора. Той огледа пулта, намери ръчката за освобождаване на скакалеца от придържащата го манипулаторна ръка и я дръпна. След това, за не повече от секунда, натисна стартовия бутон на закрепените отдолу ракети носители. Скакалецът излетя навън и бавно се отдалечи от товарния отсек. Търкот преглътна мъчително, зърнал шесте нокътя, които се носеха в пространството над него. Носовете им сочеха право в скакалеца. «Хайде, ваше задници!» – промърмори той. Този път натисна и задържа стартовия бутон, набирайки скорост. Един хищен нокът се обърна и лениво го последва. Останалите кръжаха около портала. От носа на нокът я блесна златисто сияние, превърна се в лъч, който прекоси разстоянието между двата обекта и удари в основата на скакалеца. Търкот блъсна с юмрук стартовия бутон, тъкмо, когато от носа на преследващия го противник, бликна втори златист лъч. Скакалецът се завъртя в пространството, размина се с втория лъч, и тогава търкот включи дистанционния детонатор. Вътре в товарния отсек, вече имаше няколко облечени в скафандри аирлианци. Първите двама от тях тъкмо приближаваха рубинената сфера, когато ядрените глави избухнаха в заслепяващо сияние от светлина и топлина термоядрената експлозия разцепи рубинената сфера и се сля с унищожителната и мощ. Търкот се присви на седалката, заслепен от второто слънце, изригнало съвсем близо до него. Миг по-късно го застигна ударната вълна и скакалецът започна да се премята. В Сентрал парк оставаха 30 минути до обявения час за приземяване на ирлианците. Многомилионна тълпа заобикаляше парка и пълзеше по улиците на града, но погледите на всички внезапно бяха привлечени от фалшивата зора, която озари небето по-ярко от обедно слънце. 41. После космосът отново потъна в мрак, а търкот отчаяно се опитваше да възстанови контрол върху скакалеца. След близо минута, борба успя да забави полета си достатъчно, за да погледне назад. Корабът майка все още се виждаше достатъчно здрав, за да издържи дори взрив с подобна разрушаваща мощ но в отсамната му стена бе зейнал отвор с дължина около километър. Нямаше нито следа от петте хищни нокътя, които бяха останали при портала. Търкот замръзна. Шестият нокът, този, който го бе преследвал, висеше в пространството на няколко километра от него. Успокои се, когато забеляза, че вражеският кораб се преобръща бавно по начин, който недвусмислено говореше, че е изгубил управление. Сега идва забавната част, промърмори Търкот, докато гледаше към земята под него. Той се наведе и включи сателитната връзка. В подножието на Великденския остров Кели Рейнолдс и стена болезнено, когато стражът получи информация за унищожаването на приближаващата се флотилия. Но стражът продължаваше да функционира и островът бе скрит под солидния му силов щит. Сега компютърът на пришълците бе почти пленник във войната, която смяташе, че е спечелил. Ще те свържа с един човек, който би могъл да ти обясни как да излезеш на стабилна околоземна орбита без излишен разход на гориво. Заяви Коин, пресегна се и прехвърли търкот на Лари Кинсейт. Търкот се зае да пуска носителите според указанията, изпращани от Кинсейт, който следеше движението му от лабораторията. Скакалецът постепенно се приближи до горните слоеве на земната атмосфера и не след дълго попадна в прегръдките на гравитационното поле. Почувствал, че вече е в свои води, търкот постави длан върху основния пулт за управление. Сега идваше най-важната част – да успее да задейства магнитния двигател, преди да се е ударил в земната повърхност. Обшивката на скакалеца се нагорещяваше все повече от бързо оплътняващата се външна атмосфера. Търкот изтегна към себе си лоста за управление. За сега нищо. Проклет да съм, промърмори той. Върна ли си управлението? Попита Кинсейт по радиото. Още не, Височина 48 000 метра. Спокойно, имаш достатъчно време. Търкот хвърли поглед надолу. Намираше се над Северна Америка, доколкото можеше да определи в югоисточния и край и летеше на запад. След минута гласът на Кинсейт не звучеше толкова уверено. 15 000 метра и пределна скорост. Някаква промяна. Търкот размърдалоста. Нищо. Възможно е дискът да се е повредил от взрива от радиото се намеси друг глас. Майк, изчезвай оттам. Използвай аварийния парашут. Беше ли задънкан? Търкот се пресегна, вдигна поставения на пода парашут, пъхна глава в през рамките и се зае да закопчава катарамите. Когато свърши, закачи карабината за водещото въже и дръпна за последен път лоста. Никаква реакция. Готов за скок, обяви той по радиото. Изтегли червената ръчка. Външният люк изхвърча, с оглушителен трясък и през отвора на хлуп горещ въздух. Търкот се изправи, плъзна се по водещото въже и се удари в ръба на люка. Измъкна се нагоре и остави на въздушната струя да го отблъсне от бързо падащия съд. Водещото въже изтегли карабината и куполът на парашута разцъфна над него. А скакалецът се изгуби под краката му. Търкот напипа кормилните въженца и погледна надолу. Спускаше се над пустинята, някъде в югозападната част на щатите. Беше топло, въздухът миришеше приятно и духаше лек ветрец. След няколко минути краката му удариха мекия връх на една пясъчна дюна. Парашутът се разсла недалеч от него и катарамите се разкопчаха автоматично. Търкото стана да лежи, загледан в синевата. После се изправи и погледна на изток, където вече се показваше слънцето. Наведе се и загреба шепа пясък. Хубаво е да си у дома, прошепна той. Епилог един златист израстък се бе пресегнал от стража компютър под повърхността на Марс, докосвайки главата на ирлианката, която бе събудила първата група и я бе изпратила с хищните ногти на Земята. Стражът я информира за унищожаването на флотилията и за смъртта на нейните другари. Зениците на червеникавите й очи се свиха, докато приемаше информацията. А изведнъж се напрегна, доловила чрез стража странна аномалия в околностите на крепостта. Тя нареди на датчиците от повърхността да издират причината. Някакъв обект летеше право към базата и до приземяването му оставаха не повече от 30 секунди. Не излъчваше електромагнитна активност и тя почти бе готова да го игнорира, когато си спомни, че е единствената будна в базата и няма право на никакви рискове. За по-малко от секунда изпрати няколко телепатични команди. От центъра на слънчевите колектори изригна фонтан от чиста енергия. Той удари приближаващия се наблюдател и го изпепели на място. А зърна блясъка на атомната експлозия. Беше само на 5 километра от нея. Опасно близо, но недостатъчно. А предаде нова серия от команди. Щеше да пробуди останалите. Чакаше ги още толкова много работа. Първата битка беше изгубена, но войната още не беше свършила.